Стрезов, може ли да ме сбъркате? Стрезов. Примерно така, като ме гледате. Малко Шерлок Холмс стил сте. Елементарно, Вотсън, елементарно. Поздравлявам ви. Да. Окей. Това ви приятна работа. И на вас. От коя телевизия? От BTV. BTV. Да. Как е Слави? Слави е добре. Той е най-добре от всички. Добре. Довиждане, приятен ден. Но защо по BTV не дават филми с Джак Никълсън? Защо? И по другите... Ами да, ние... Харесвате Джак Никълсън? Страхотно, най-големият актьор е това. И всички около мен съседи го искат, всички го искат, Джак Никълсън. Да я питам нещо. Кучето го гледам 5 години и половина. Как се казва? Работи. Зоя Космодемянская. Филип Димитров, Тренчев и Сугарев, защо носят бради? Защо ако се обръсна всичките петълъчки ще изпаднат. Прави Надежда Михайлова, ти прави театър, а взема една червена боя от Живко време, дида да боя, диши да червена и да свърши. Значи, добре, че ви фащам. Най-хубави са, значи, пиле в сладко-кисел сос, пиле на бамбук, с бамбук и имате едно патица по-пекински. Тия неща ги правите идеално. Аз не съм българин. Откъде сте? От Румъния. Румънец иначе познавате ли като сте от Румъния? Мене не ме познаваш. Най-важното, което е, че ми откраднаха лични документи и ми ги открадна един псевдо-съпруг на една моя съседка Биляна и много бих желал да се намерят и да се върнат обратно документите на мен. Лични документи, става въпрос за шофьорска книжка и талон и личната ми карта. Да, благодаря много. Лек да ви желая на BTV. Всичко добро. И сме момичета от селата, които сме дошли да кажем. Хубави момичета сте. И по селата... Кои момичета? Аз съм от селско произхождение. Ходим 5 за 4, няма управи. Дайте ме по телевизията, понеже аз говорим с Господа. Господ ме е бил съпруг, преди втори свърших на света. Всички неща, езотерика, даже създаването на душата. Защо се разделихте? На душата, всичко ме плячка. От радио, телевизия. Чакайте, не разбрах. Вие сте била женен за Господа, така ли? Това е преди свършика на света, сега имаме трето заселване. Къде се срещнахте? Къде? Това е град Сани на Мъртво море. Много работа съм написала, всичко ми е плячкано. Всичко ми е взето. А защо се разделихте? Не съм се разделила с Господ. Била съм си дадена при Господ, един ден при Ривиера, който съм обичал. Имате ли деца? Имам си, които са убивани от точно от тия тарикати. Специфично интервю. Имате думата. ДНК измамата на личната карта, въведена в България, може да започне да работи толкова силно, колкото прояден труп от кучета, по време на подобрение на сигурността, която може да бъде объркана. Само да ви попитам, за ДНК-то върху личната карта има, според вас, има отпечатъци от ДНК. Не мога да разбера нещо. Няма. А къде има? Никъде. Генетично болните са укрити. Къде ги крият? Крият ги като вноска, получена след предаване на мокри кашони. Крият ги като изядена проститутка. Още един път да ви задам въпроса. Това е специфично интервю. Специфично е, да. Това е едно от най-специфичните интервюта. Подобрението на сигурността. Добре, отдръпнете сега така да снимате по-обективно. По-обективно Подобрението на сигурността. Даже с широк обектив, ако имаме да снимаме някакъв. Да сглобиме цялата тази информация, която вие казахте. Каква е връзката между ДНК-то, кашоните, изгорените проститутки? 100% амнистия за всички затворници по задължение брак. Аз съм една начална пчеличка, едно начало. Давате ли мед? Нима не дадох мед. А имате ли кошер? Ще имам тази пролет по мои надежди. Ако се сдружите с други пчелички. Желая да бъда безработен, защото съм работил 7 години в Кремиковци, които са ми достатъчни.